Здравейте, приятели! Искам да ви покажа Нокта Макро Само тали са вече не ги знам Искам да ви покажа новата Нокта В сайта им вече е има Въпреки, че в нашите магазини представители техни още я е няма Значи те я представиха още преди няколко месеца в... Истанбул, Цари град, правиха едно представяне, поканиха хора от най-различни страни и от България имаше хора. Още там споменаха, даже мисля, че го показаха този нов модел и вече го има официално на техния сайт с цена. Сега ще ви покажа ценово е позициониран. Ето ги. Това е базовата версия, 450 евро двойката, малко по-силната версия Square 2 500 евро, начи към 1000 лева за сравнение това е средния Simplex 330 евро най-горния клас Simplex с най-многото екстри 380 евро легендата 600 евро сега ще ви покажа тук да ги видите. Значи това е като вижте тук блока. Това си е като симплекс. Копчетата всичко е същото. Обаче тук има мултичистота, което означава, че работи по-добре, по-спокойно на плажа, мор, крия, пясък, морската вода и прочие. Аз мисля, че доста ще им намалят покупките на легендата. В такъв случай може да се получи подобно на MindLab, като пуснаха новите апарати Equinox и спряха ETRACA и cthx 3030 Въпреки, че легендата не е толкова стар модел, мисля, че може да се получи нещо подобно. Понеже това е. Водно до 5 метра и пише 68, както новите симплекси. А пък легендата е а, до 3 метра. Това е като тегло е точно по средата. Значи симплексите са 1200 грама, легендата е 1300, това е 1250. 50 грама по-лег от легендата и по-тежък от симплекса. Като цяло не е тежък апарат. А, същи херцови 15 като при симплекса и както ви казах основната разлика е мултичистотата. Което означава, че би трябвало да работи спокойно на мокър пясък и под вода. Това е базовия модел. Значи, разликата 50 евро или колко беше, гледахме май толкова беше. А, еднакви програми, чувствителността тук е 5 нива, тук е 10 при двойката синята и ноч филтър, железен филтър, има 3 нива режима скорост възстановяване, тук няма базово си зададено, два профила може да запаметявате, има ръчен баланс, тук е само автоматичен. Много хора казват, че тя са работи на ръчен, да изтискате 100% от детектора. Аз не знам, като не ти е спокоен детектор, какви дълбоки тихи сигнали ще слушаш. За мен е най-спокоен на автоматичен земен баланс. Аз предпочитам да работя така, въпреки че сега много хора ще ме плюят в коментарите, че нищо не, не разбирам. Другото всичко е също. Както виждате. И да ви кажа само, че всички трябва да благодарим на Nocta Macro, защото ако не бяха те да вземат от лъвския пай на скъпите детектори, водните DLC, MindLab, особено MindLab, владетелите на Хикстера Pro сега нямаше да се радват на този апарат, който по работа и възможности е толкова сблизо до Equinox е, за една трета от цената. Не знам дали и при Simplex въжи също, дали при ноктата, де, дали Simplex е толкова добър и близо до легендата, примерно, който им са води на знаменосца, най-добрия апарат в този клас на любителски детектори. Те тук вече са водят полупрофесионални там, професионални. Тук Лайка Про го пишат нов. Блутот, всички всичките имат Bluetooth слушалки, може да си купите от Нокта, обаче при MindLab и при Deus не може да ползвате. Там не е класически Bluetooth, малко променена е връзката, следователно само техни слушалки, докато тук стават най-обикновени Bluetooth слушалки, които вече доста от младите хора примерно имат, могат да се свържат и да се работи с тях воден до 5 метра. Както новия Simplex, втората генерация, както казах, а легендата е до 3. Аз съм тук на морето, мислил съм си да си купувам новата утра, Simplex, който е утрата. Най-горния клас на Simplex. Обаче имах някакви задръжки, притеснения за това как ще се справя на солен, мокър пясък. И тук вече с мултичастотата би трябвало на теория на хартия всичко да е 6. Ще видим доста добро апаратче за 1000 лева. Апарати, честно казано, да ви кажа, не мърдат като дълбочина, като дискриминация явно за нашия най-голямо съжаление. Обаче, откакто нокта пуснаха легендата, водните апарати морските, плажно търсени и така нататък. Цената тръгна доста надолу последната една година и преди един такъв апарат строяше 2-3 заплати. Сега виждате, че е една, че и по-малко вече има. Може да си купите плажен воден детектор, с който да се работи, ако искате, както в Балкана или някъде другаде, да се търсите там нещо. Така и на морето и под вода. Да не говорим, че имат и вибрация. Тук. Тео и на Mindwap. Екоинукса няма, обаче новата Хикстера има. Деоса, примерно, те нямат вибрация. Аз мисля, че това за подводен детектор е доста полезна екстра. Така че, адмирация, дано да се отговаря на, на описанието на това, което го дадат. Let Финерч. 5000 ампер часа, зарядна батерия, вибрация, дисплей, идентификация на целите, с числа. Много, много добре да но всичко да си, що годи отговаря на рекламата. Браво, че правят достъпни детектори хората. Ако ви харесват такива видеа и може да коментираме разни детектори, представения да правим и така нататък. Ще се радвам да се абонирате за канала. Чао за сега, до следващия път!